Вълци, луна, магийността на жената и идваща зима. Това лъха от стените на галерия Папион във Варна месец преди края на годината. Христо Христов, добре познат на варненската публика художник, отново предлага тема израз на авторска идея. След Кръвта на Овена, един успешен проект, реализиран и показан в галерия Папион през миналата година, художникът показва скулптура и живопис на тема Сезонът на вълците. Авторът за пореден път демонстрира последователност в тематиката, свързана с българските традиции и християнска символика. Създава знакови образи и кодове, чрез които разпознаваме елементи от това наследство в интерпретацията на конкретната тема, а също и в избора на образно-пластичния език при създаването на скулптурните или живописни творби. Според автора, Сезонът на вълците е благодатна за епистоларни повествования тема. Отвъд материала, скулптурата е поезия, споделя Христо. Верен на вътрешния си дух, бронзовите му пластики са заредени с силна енергия и патос, с една обща нишка, подчертаваща първичността на любимия му материал бронза, типично за неповторимия стил на художника. Скулптурите свободно се разполагат триизмерно в реалното пространство на галерията. Фабулата има, но в голяма степен е освободена от илюзорността на другите видове изкуства. Не липсва и символното значение на жеста, особено в пластиките. Тежкият метал разсича пространството, а опитните ръце на творец със силен заряд, като че ли укротяват материала и сътворяват впечатляваща галерия от експресивни образи, с монументално звучене и модерни пластични решения. Следвайки вътрешния си импулс на творец, изкуството му завладява със силата на експресията и в картините. Христо Христов подхожда безкомпромисно, плътно, монолитно. Мъжка живопис.